пъти вече дишаме за братя. И когато той да вратата ще затваряш. И защо да искам ти да ми повтаряш, че ме обичаш, а ме проклинаш. Аз съм млад, той е богат, аз съм верен космонавт. Търся теб да те вдигна в космоса. Ти си над атентата, си някакъв си магнат да те открадне под носа. Искам теб, не искаш мен, търсиш някой бизнесмен. Аз съм Ин, а ти си Ян, и няма да се дам. Колко пъти